момента съм 6. В момента, по принцип. Моя прайм 8. And how would you rate yourself? 6, 7. 6, окей. От 10, нали? Е, до 10. Защото да не да кажа най-много, не е така. Да, много интересен отлик, много ми хареса. Мерси. Еми, да. Нали е тренд? Ми, само да дадем 10. No, bro, I come now from America. Oh. А, бат, не играв шрак. Ще се опакувам. For two, for three. Аз запитам. И е така ти е микрофон. На мен е после спра така. Да. Това видео е спонсорирано от Щеми се, естествено. Но, специални благодарности на Суриката, че ми помогна да снимаме това видео. Линк за канала му долу в описанието. Прави много интересни, качествени и забавни видеа, което е най-важното. Така че вижте по канала със сигурност. Колко се оценяваш от 1 до 10? Не знам. На външен вид. 5 какво е, маверич. Окей, мисля, че други хора ще се гласят с това. Най-вероятно, не знам. Добре. И колко оценявате това момче от 1 до 10? 4. 4, окей. А вие колко се оценявате от 1 до 10? Ами аз се оценявам 6. 6? 6. 6. Мислите ли, че другите хора ще се гласят с вас? Да. Може ли едно въпрос, че извинявай, че те преценявам? Кажи. Така, само да рейтнеш тези две момичета от 1 до 10. Първо от ясно. 8, 7. Окей, а ти какво се рейтваш от 1 до 10? В момента съм 6. В момента, по принцип. Моя прайм 8. Добре. 8 и половина. Добре. Искаш ли да ти направя една снимка да покажа и на други или? А, бат, играв шрак. Ще се опакувам. We are not from here. Окей, okay. How would you rate this guy on a scale 1 to 10? 6. 6. Окей, and how would you... And how would you rate yourself? Shy or not? I don't know. The same. Okay. Do you think other people would agree with you? Somebody would rate me for 1, some other guy... For 2, for 3, it's 10. От 1 до 10, колко оценяваш тези две момичета? Давай, давай. Нямам мнение по темата. Нямаш мнение? Да. Добре, а тебе колко се оценяваш? Трудно е, това е по-труден въпрос. А, така, нали? Да, не знам. Дай число. 6, 7. 6, окей. Okay. От 10, нали? Ето, от 10. Защото да не е да кажа най-много, не е така. Добре, мерси. Добре, само да оцениш тези две момичета от 1 до 10. 7. Да, първо. Или 2 до 7. Окей, а ти колко се оценяваш от 1 до 10? Не, ми са, това сложим въпрос. 7 пак, да кажа. Много интересен отлик, много ми харесва. Мерси. Така, колко ще оцените, стоите? Ето този печага от 1 до 10. 4. Ти? 4. А вие колко се оценявате от 1 до 10? Ми не знам, може би 7 или 8. 7, окей, ти? 2. 2. Добре, мерси много. Колко се оценявате от 1 до 10? Аре, и ви сте въпрос. Ей, ми да. Нали да. Е тренд? Тренда е това, да. Е, по 10, аз се оценявам 10, брат. 10? Да. Добре, ти? Ми 8,5. Okay. Това е скромно момче. Скромни сте, да. Извинете, може ли едно въпросче за YouTube? Да. Добре. Колко ще оцените, само да ви покажем момчето, така от 1 до 10? Ми, само дадем 10. А вие колко ще се оцените? Себе си? Да. А себе си не мога да оценя. Добре. Кажете според вас. Еми, хайде, петичка, винаги можеш по-добре. Добре. И по-зле. Мога ли да ви снимам и да питам някой момче? Еми, може да. Мерси много. Да рейтнеш това момиче от 1 до 10. No, bro, I come now from America. Oh, yeah. Sorry. How would you rate this girl on a scale 1 to 10? I don't know. Just rate her. 18? No, on a scale scale from 1 to 10, like attractiveness. How beautiful. Maybe 5. Okay, and yourself? Yeah. Yourself? How would you rate yourself? I don't know myself how old be. Just pick a number from 1 to 10. 4. Okay. Кокшеци ще на овес. Attractiveness говорим. Мисло, характера си отделно. 6-5. 6-5, добре. А сега ще снимам и ще видим. Добре. Колко ще оцените това момче от 1 до 10? 7. 7. А вие вас колко? 10. Колко се оценяваш от 1 до 10? 10. 10. Добре, мисля, че други хора ще се гласят от теб. Сигурно. И е тази снимка и питаш. Така, тук помолих един приятелите ми да ми помогне и да запише едно интервю, защото както ще видите, той има по-добри социални умения от моите. Мислих, че ще е добро попълнение.
Шада от Мишо Ванса в Инстаграм. Не си да много добро интервю взе. Аз запитам. Е така ти е микрофон. На мен е и после пратка. Да. Не, питаш колко ценяш. Колко ценяш този от 1 до 10? Не бе, момиче търсиш. Да, бе, да. Да, да, да. И после са себе си колко оценява. Да, ама обаче като говори, нали... Да. Давам го така. Ама не, ама... не, е така. Е така. Ага. Добре. И аз така трябва да говоря, нали? Да, не. Добре. Айде. Да те питам, колко оценяваш от 1 до 10 е то човек? Не е мой тип, 0. 5. На 1. 1? Добре, а вие колко се оценявате вас? Дайте една по една. Не си даваме самооценки. Да. Що така, очаквате другите ви оценяват? Да. Да. Едно от кого субективно? Субективно, зависи дали е хубав ден, дали сме с чисти коси, дали днеска. Сме хубави. Днеска. Ми днеска е такова лежерно. Ами аз така викам... Лежерно за разходка. Събота, нали? Да. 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 Понеделник ще сме по-хубави. Да. Добре, ли? Ама дай някакво е така, просто стреля от 1 до 10. 8 до 10. 8 до 10. Да. Добре, 8, да. Значи всички сме 8 от 10. 4 осмици е... Това е какво ще правим на тия. Не, не, 4 седмици предлагам. Да, добре. Седмици? Да. А вие да не сте привърженици на Бошков? Не. Аз не знам за какво става въпрос. Ангелските числа. Ангелски? Да. Е, това е, научих нещо ново днес. Добре, добре. И ти 7, нали? Да. Добре, всичките. Добре, всичките. Добре, благодаря, момичета, приятен ден. Моля, чао, приятен ден. Момент Арджекта. Арджекта съм приятел, съм отишъл. А, това е всичко за видеото, надявам се да ви хареса такъв тип контент. А, разбира се, че съм се го откраднал от английски ютубъри и тиктокъри, така че нали, няма нужда да ми казвате това. Това е ясно. Да, смисъл, ако искате още такъв тип, не е задължително, нали, оценявате от 1 до 10. Говоря за такива стрите интервюто, защото бе се ви забавди, мисля, че и на вас. Пишете, ако искате още.